от 10, 20 и 50 цента е изобразена географска карта на Европа. 10 цента е с диаметър 19,75 мм, дебелината по гурта 1,93 мм, теглото 4,10 грама, формата кръгла, цветът златист, състав сплав северно злато, гуртът вълнообразна форма. 20 цента е с диаметър 22,25 мм, дебелина по гурта 2,14 мм, тегло 5,74 грама, форма испанско цвете, цвят златист, състав сплав северно злато, гурт гладък с напречни длъбнатини. 50 цента е с диаметър 24,25 мм, дебелина по гурта 2,38 мм, тегло 7,80 грама, форма кръгла, цвят златист, състав сплав северно злато, гурт вълнообразна форма. На националната страна на българските евромонети от 10, 20 и 50 цента е изобразен Мадърският конник, скален релеф от 8 век, включен в списъка на световното културно наследство. С надпис на кирилица отгоре е държавата на емисия – България, а отдолу – стотинки, наименованието на българските разменни монети, използвани в обращение. Вдясно е годината на емисия – 2026. На общата страна на 1 евро е изобразена географска карта на Европа. 1 евро е с диаметър 23,25 мм, дебелина по гурта 2,33 мм, тегло 7,50 грама, форма кръгла, цвят външен пръстен златист, вътрешен кръг сребрист, компоненти и състав: външен пръстен